на... Да се чува. Няма микрофон. Той ни чува, ние чуваме само той ни чува. Разяснителна и организационна работа на 5.5. Бягай малко! На 5.5.45 година в село Батишница е учредено първото ТКЗС в Русенски окръг, което значи Трудова кооперативна земеделска кооперация. С име Михаил Иванович Калинин. За председател е избран Косьо Станчев. Бисер, дето живее в тая къща. Ти го знаеш, ама младите не го знаят. За домакин Ангел Иванов с прякор Рупчето. Създаден е организационен комитет в състав Ангел Иванов, Косьо Станчев, Досю Тодоров, Христо Бардаров, Момчо Иванов, Бургоджийски ли как? Цаню Бонев, Койо Иванов, Митю Грозев Митев, Грозю Косев, Васил Йорданов, Боню Лазаров Богданов, Колю Пенев Цанев, Марин Станчев, Тотю Петков, Кънчо Кънчев, Малама Ангелова Иванова, Гана Коева Иванова, Велика Косева Станчева и Мехмет Ходжев. Ходжев ли, не знам точно. Не точно. Абе? Ходжев. Така, и техните семейства. Трябва да кажем, че проначално е създадено като отдел от кредитна кооперация Взаимност, в която членуват 58 домакинства с 2800 декара земя. Още през 1945 година се оформят първите обединени блокове и независимо от първоначалните трудности, още през 1949 година добивите нарастват с 20%, което е стимул за останалите съселени да влязат в кооперацията. За втори път през 1959 година става укрупняване и структурно обединение на трите села Батишница, Бъзовец и Челнов. В този период са построени птицеферми, консервен комбинат, сушилни за тютюн в Челнов и нови краварници в Батишница и Бъзовец. В резултат на новата техника, торове и препарати, а така също и новата селекция, добоите нарастват 3-4 пъти сравнени с 1945 година. За съжаление, през 1971 година, със създаването на АПК, аграрно-промишлен комплекс, наред с хубавите и рационални неща, се натрупаха и доста негативи, като обезлюдяване на селата, липса на кадри по места. И закономерно или не дойде 1989-1992 година, през които се извърши огромни промени, но тогава се създаде и съвременната кооперация ППК Успех. ТКЗС село Батишница през своето съществуване и неуморен труд на нашите съселени в далечната 1957 година на плана става републикански първенец по изпълнение на плана за растениевъдство, т.е. зърнопроизводство. Затова и много от член кооператори са наградени с ордени. Няма да цитирам имена, само хора. Като хора. Орден Червено знаме на труда. 2 човека, 1964 година. Орден на труда. Слатен. 6 човека. Сребърен. 1 човек. 1952 година. 10 човека, 1964 година. Бронзов. 3 човека, 1952 година. 3 човека, 1953 година. 4 човека, 1964 година. Това е вкратце. Просто, който иска повече да знае, да вземе на дося книгата и да чете. Благодаря за вниманието. Живи и здрави и кооперацията да се разраства. Благодарим за информацията. Ами, сега... Там го дърпаш. Дърпай го. Инициатора си. Скри цигарата, че ще слива. Не свали колоната ли? Да. Той не мога да стигне сега. Ще падне ли? Ще падне. Браво.
Свето обещал на целогодишната да бъде мраморна. Така, Може и гърдите. Ще накажеш, нали? Ще каните. дай Боже. Няма да сме. Айде. Айде. Да си го тъпвая. Щастливо се живей, живей, батишница, живей, вечно в радости живей, живей, батишница, живей, вечно в радости живей. Света, твоята дивна красота.